И обратно броене до началото на новата учебна година. Родителите на деца от 1 до 4 клас, както и учениците от 8 клас, имат право да получат еднократна финансова помощ. Тя е в размер на 300 лева и то независимо от доходите на семейството. За един месец подадените заявления към Агенцията за социално подпомагане са близо 90 000. Кандидатстването ще продължи до 15 октомври. Парите ще бъдат изплащани на два етапа след началото на учебната година.